И така, отминава ли мората на така наречените граждански патрули, които пазят границата ни от бежанци? Ако съдим по това, че в тази толкова спорна гражданска инициатива вече се включват и чужденци, отговорът е по-скоро не. Бившият лидер на германското националистическо движение Пегида, Татяна Фестерлин, патрулира миналата седмица по българо-турската граница и се срещна с Петър Низамов Перата, който се прочу с това, че върза ръцете на група мигранти с свински опашки. Само след минута ще разговаряме с Петър Низамов. Първо вижте коя е Татяна Фестерлин и какво е движението Пегида. Демонстрациите на антиисламистското движение Пегида в Лайпциг се провеждат традиционно в понеделник, аналогия с мирните протести през 80-те години, довели до падането на Берлинската стена. Този понеделник на сцената отново е Татяна Фестерлин. Проявата е седмица след пътуването до България. Облечена е в маскировъчни дрехи и с лента на ръката, националният рибагърник с емблемата на движение Войнски съюз Васил Левски. От трибуната Фестерлин критикува Меркел, че действа водена от любов и хормони. Меркел се остава да бъде водена от една внезапно събудена любов, която е афиширана от неправителствени организации с лозунга «Мамо Меркел, ние ти благодарим» и възбуждана от арабски момчета, разтърсва хормоните и съзнанието й е замъглено. 52-годишната Фестерлин е едно от известните лица на Пегида. Политическата й кариера започва с партията на евроскептиците Алтернатива за Германия в Хамбург. През октомври 2014 година участва в демонстрация на крайнодесните хулигани срещу салафисти в Хамбург. Тогава от партията се разграничават от проявата и заради обществената критика. От пролета на миналата година Фестерлин е сред водещите фигури на антиисламистското движение Пегида. Тя бе и кандидат за кмет на Дрезден. Успя да събере над 9,6% от гласовете и се класира на четвърто място сред шестима кандидати. След разрив с лидера на Пегида Луц Бахман преди месец стана ясно, че Фестерлин вече не е в ръководството на движението. От май тази година обаче тя е активна в новосформираната формация Крепост Европа. В своя реч обяснява, че движението е с основна цел запазване на Европа. Европа може да бъде запазена само и единствено без диктатурата на Брюксел и без мюсюлманска инвазия. Крепост Европа подкрепя действията на политици като Виктор Орбан, Мари Люпен и Герт Филдерс. На пряката ни линия от Бургас е вече Петър Низамов, който е под домашен арест. И тук ще припомня, на който прокуратурата в Малко Търново повдигна три обвинения за противозаконно задържане на мигранти. За това престъпление законът предвижда до 6 години лишаване от свобода. Добро утро, Петър, здравейте! Здравейте! На първо място искам да ви помоля... Само да ви питам, колко време стана вече под домашен арест? Колко дни минаха? Не, три месеца минаха. Нека да си довърша мисълта. Ще ви помоля, ако искате да коментирате нещо, да го направите сега. Аз ще сега, ви помоля да ме изслушвате и да водим а не зад гърба ми и да правите монолог, без да имам право, нали, да се защитя. Петре, монолог няма да има. Ще ви помоля да говорим съвсем нормално, да се изслушваме, вие да чувате моите въпроси. Аз ще изслушвам вашите отговори и така. Кажете ми, дамата Татяна Фестерлин, във връзка с така, както ме представихте, кажете. Искам да направя отговор във връзка с това, както ме представихте. Заповядай. Искам да направя едно уточнение, че моята организация за защита на жените и вярата не е паравоенна, а нашата организация е кауза. Нашите цели са описани в описанието на групата още януари месец и те нямат нищо общо с паравоенни цели. Оттам нататък искам да поуточня, че аз съм единствено българофил. Обичам единствено само България. Не ме интересува нито Русия, нито Съединените щати, Израел или Германия. За мен интересите на България и в частност на трудолюбивия и многострадален български народ са на първо място. Така, Петре, чувате ли ме? Край на изявлението. Край на изявлението. Чуйте ме сега, ще си говорим, нали така? Сега, ако я сдръпна едно слово 5 минути и на вас ще ви е скучно. Благодаря ви за изявлението. Кажете ми сега, 3 месеца под домашен арест. Преосмислихте ли това, което направихте на границата, връзването на ръцете на мигрантите с свински опашки? Съжалявате ли за това, че преди 3 месеца направихте това нещо?
Отдавна съм се отказал да споря с красиви жени, но все пак ще ви помоля да ме оставите за си... Това е удар под кръста. Защото аз мисля, че все пак съм интервюирания, а не интервюиращия. Вие трябва да влезете във вашата роля на интервюиращ, а не на интервюиран. Зато в тази връзка искам да изясня няколко факти, с които ще се опитам така или иначе да ви спечеля на наша страна. Първо, така наречените бежанци, които вие нарекахте, че са бежанци от клипа, вече са осъдени престъпници за незаконното си преминаване през границата. Един от тях, според граничните, е минавал за пети път границата, което навява на мисълта, че е използван от трафикантите. Искам да изясня и лъжата, която беше тиражирана, че са били грабени. Никой не твърди така. В делото няма такова нещо, нито афганистанците твърдят, че някой ги е грабил. Това е измислица на прокуратурата. Аз съм реабилитиран за много стари осъждания при 10 години на глоба и пробация за лека телесна повреда, когато съм бил на 18 години. Когато се случи това, аз бях нападнат, имам доказателства, че да ми е наранено окото, медицински удостоверения, свидетелски показания. Аз искам да попитам един въпрос. Защо, когато 10 полицаи прибият едно момиче и ги снима камера и после се скъсат фанелката и пак ги снима камера и всичко е ясно, в този случай се обвинява момичето в хулиганство, в моят случай, когато имаме пълни доказателства за нараняването на окото ми и за нападението на афганистанците, никой си едно Петре, няма такива доказателства в делото. Петре, да добавя... Петре, да добавя, чувате ли ме? Край на изявлението. Край на изявлението. Въпрос от студиото. Здравейте. Така, чух ви чудесно. Сега, кажете ми, разбирам, че тези афганистанци правят нещо незаконно, пресичайки по нерегламентиран начин нашата граница. Откъде ви хрумва... Чуйте ме, откъде ви хрумва на вас да се правите на граничар, полицай, вие какъв сте, Батман ли сте, Рамбо ли сте? Защо? Има си органи на държавата, които се занимават с пазене на държавната граница. Между другото, чух, че сте на диета и сигурно за това се държите така нелогично. Не, въобще не съм на диета. Вчера съм изяла толкова много сладко и хляб, че няма повече на къде. Кажете ми, защо се правите на полицай или на граничен полицай? И с турския посланник, който вие нарекахте ваше превъзходителство, а на екрана в дълбочина беше изразена крепост, която наподобяваше царевец, със забито турското знаме върху нея. И това Петре, отговорете ми простичко на въпроса. Защо се правите на граничен полицай? Нямате ли си друга работа? С какво всъщност се занимавате? Вие работите ли нещо сега през тия 3 месеца? Ясно е, че не работите. Иначе работите ли нещо? Мисля, че това не е много, не е толкова важно. Не, напротив, това е изключително важно. Вие сте млад човек и аз ви питам какво работите. Които са на накарали, важни са мотивите, които са на накарали да отидем на границата. Мотивите ни са свързани с изнасилванията в европейските градове по нова година. Искам да внеса малко уточнение, че вие представихте Татяна Фестерлин, която беше лидер до преди един месец на Пегида, която наброява около 100 милиона поддръжници в цяла Европа, Съединените щати и Канада. Петре, моля ви, така не може да говорим, разбирате ли? Аз ви питам, защо ходите по границата да арестувате мигранти? Вие ми говорите за някакви други неща. Отговорете ми, защо се правите на граничен полицай? Мога ли да получа отговор на той супер лесен въпрос? Ма не, отговорете аз, ми. Аз, ако искате да ви отговарям с да или не, трябва да съм намирал в... Ма не, това е отворен въпрос. Питам ви, господин Низамов, защо се правите на граничен полицай? И откъде ви дойде въобще на акъла да връзвате някого с свински опашки? А вие защо се правите на журналист, след като не сте? Ма аз съм журналист. А вие не сте граничен полицай, разбирате ли разликата? Добре, само ми кажете, откъде ви дойде идеята да връзвате ръцете на хората с свински опашки? Аз ако дойда и ви натръшкам в Бургас, докато си пиете кафето и ви вържа ръцете със свинска опашка, какво е това? Аз престъпник ли съм? Откъде на къде? Аз ще ограничавам вашите права. Незаконно и почна да извършвам престъпление и вашето правителство да не вземе отношение по това. Ма вашето и моето правителство едно и също, господин Низамов, не дейте така, моля ви. Напомням ви, че една лява активистка за защита на бежанците беше брутално изнасилена в Манхайм миналата седмица и много бързо промени възгледите си. Както вас, тя защитаваше така наречените бежанци. Това, извинявайте, обаче много двусмислено ми звучи.
Да, и ви моля да не си, да не боравите се заплахи. Между впрочем, това искам да ви питам. Защо се заигравате с страховете на хората към емигрантите, които са съвсем нормални? Аз също изпитвам своите страхове. Но защо вие злоупотребявате с тях? Това ми е любопитно. Кажете ли каква заплаха съм отправил? Каква е точно заплахата, че не можах да разбера? Обясних ви, че такива жени, които са пледирали за правата на бежанците, се оказват разочаровани. И една от тях е брутално изнасилена и затова е променила възгледите. И аз ви питам, господин Низамов, защо се заигравате с страховете на хората? Отговор чаквам. Аз не се заигравам с страховете на хората. Хората ме подкрепят. Както виждате, 10 000 човека се подписаха за 2 седмици в нашата подписка. Депутати от чешкия парламент организираха подписка в наша защита, в която се подписаха членове на делегация от почти всички страни в Европейския съюз, което е изключителен факт в цяла Европа. Това резултата... искате да ме попитате за Татяна Фестерлинг. Да, какво прави дамата Татяна Фестерлинг на нашата граница? Свършиха мигрантите в Германия или какво? Значи, какво прави Татяна Фестерлинг на вашата граница? Би трябвало да попитате лично не, а аз съм джентълмен и не бих клюкарствал зад гърба на дама. Но сега ще ви обясня. Вие нещо интимно ли сте правили? Не мога да разбера. Тук не става про за клюкарство. Крайно дясна, вие сте представихте като крайно дясна, като крайна националистка, че едва ли не в визитата и предизвикала срам в Холандия, което е смешно на фона на милионите холандци членове на Пегида. Нали така? Но нека да не забравяме, че в Германия именно пресата и левите обвиняват всяка изнасилена тинейджерка. Петре, дайте малко по-простичко. Дайте да приземим нещата. Разбирам, че четете много по интернет. Ето това е причината хората да се самоорганизират. Кажете ми, какво прави Татяна Фестерлинг на нашата граница? За какво говорихте? Доколкото разбирам, тя е била в дома ви. Току-що показахме снимки на вас двамата. За какво си разговаряхте с тая дама? За дама зад гърба и ако искате, може да попитате. Ма чакайте, аз не ви питам дали я харесвате или дали ухажвате. Аз ви питам бивш лидер на партия в Германия, която ви е дошла на гости. Аз разбрах за вас, дали сте си говорили за бежанците. Прочетох за вас, че сте любовница на Георги Първанов също, но това не го изтъквам, както ви изтъквам в момента да не ми дискредитирате. Вижте сега, нали така? Прекалявате. Нека да ни започваме да... Господин Низамов, прекалявате. Аз го прочетох питам. Вчера. Чуйте ме малко в сега. В пресата е написано... Не, вие ми кажете, на колко години сте и какво работите, с какво се занимавате, когато не сте в домашен арест, имам предвид, извън това, какво работите? По принцип се занимавам с България, патриот съм и защитавам интересите на българите. Не, това е ясно. Вие протестирате срещу защитата на българщината. Това е очевидно напротив, и от вашите стари интервю. Напротив, Петре, аз обичам България не по-малко от вас. Просто моите начини да покажа любовта си към родината си са доста по-различни от вашите. Но всеки има правото. Аз съм на свобода, вие сте под домашен арест, нали така? Всеки има право да избере правото си да защитава родината си. Добре, моля ви, един съвет накрая, защото трябва да приключваме. Много ви благодаря за това интервю. Моля ви, доколкото разбирам със своята... Не дадохте думата, явно не ви е изгодно това, което говоря, но така или иначе европейците си обединяват, защото са по обект на геноцид. Медиите не са медии, така наречените медии действат изключително нелогично. Добре. И това карат хората да се обединяват, защото са жертва на геноцид. Геноцида е двойният стандарт за толерантността към мигрантската престъпност, които получават за убийство. На финала, кажете ми като Петре, само секунда, за да приключим. Кажете ми на финала, като млад човек, кои са кумирите ви? Пред кого се прекланяте? Тя не се интересува от мнението на народите. Добре, това не е разговор. Аз ви питам нещо. Тойто е изключително зад мен и ме подкрепя. Искам да видите коментарите след предаването, да видите дали ще защитават вас или мен. Защото аз смятам, че страдам за България. Аз лежа за България
и за това хората ме подкрепят. А за вас виждат, че вие се обръщате срещу България и дори наричате турския посланник негово превъзходителство. Не мислете, не мислете за мен. Берете си вашите грижи. Само това исках да ви попитам на финала. Вие в този апартамент, под който сте под домашен арест, живеете със своята майка, нали така? Аз съм патриот. Не, добре, аз няма смисъл от този разговор. Ние си говорим на различни езици. Добре, така Петър. Е, разбира се, няма да ми слагате думи в устата. Съжалявам, никой... пожелавам ви приятна поръчкова журналистика. Приятно седене под домашен арест. Всичко добро. Пожелавам ви. Пожелавам ви. Вие сте журналист с кавички. Пожелавам ви здраве. И според мене, вие също сте патриот в кавички, но това е моята гледна точка и аз не ангажирам никого с нея. Благодаря ви, Петре. Всичко добро. Пожелавам ви здраве. Това беше един малко странен разговор с Петър Низамов Перата. Той е под домашен арест от дома му в Бургас, но да кажем, че някакви неща от този разговор са станали ясни на аудиторията.